Аз си имам моя начин на работа, като първо много е важно да хванем откъде тръгва проблема. Откъде? При всеки има различно коренче, различна причина. Причина да залагаш? Да. Каква може да е причина да залагаш? Абсолютно. Любопитство. Не. Това тръгва в началото. После се появяват социална желателност. Появяват се проблеми в семейството. Появяват се неизчистени назад неща. Те са трупани като... Ама генезиса, значи къде назад? Липса на любов ли пак ще се оправдаваме с това? Не. Защо човек залага? Търси внимание. Търси да привлече внимание. Иска да е важен. Нали? Да, по-скоро иска да привлече вниманието на техните близки, които са забравили да си общуват с него. Много често точно до това опира въпроса. Много глезено обяснението. Може, да, но в днешно време все пак живеем в времена, в които всичко ни е осигурено. Имаме покрив над главата си, имаме храна на масата си, да, всеки в различна степен, но онова, от което се нуждаем най-много е разбиране, комуникация, да се усетим, че не сме самотни. Много често човек отсреща ми казва, аз съм изключително самотен. Имам хора около себе си, но не искам да ги тревожа.